Вижда се същата техника, която там в момента копае. Виждат се следите, че тя е вършала. Това са пресни следи, те не са от 5 години. Естествено, прокуратурата за тях тук няма достатъчно доказателства да образува досъдебно производство, но пък Европейската прокуратура със сигурност има, така че... Тоест, хората плащат данъци за чистота, за сметоизвозване. А боклука идва тук отдолу. Общината взима парите, уж плаща на фирми за депониране, за извозване на отпадъците. Отпадъците се карат тук, а не на бонище, заравят се, парата прибрана, всичко е точно, няма никакъв проблем. Само хората, дето са малко по-отровени, те са само статистика. Ето, вижте в момента, виждат се следите, които са пресни. Дошъл е камион. Изсипал си е бокучето. Това не е камион, това не е каруца. Каруцата не оставя такива следи. Да, не мога да обвиняваме обикновените хора. Не може, не е абсурдно да ги обвиняваме. Вижте обаче какво е подготвено тук. Това ще бъде набутано в дупките и ще бъде запръстено на следващото ниво. Ето, вижда се за каква огромна камара с боклук става въпрос. Никъде не пише бонище, градско бонище, общинско бонище, никъде. Но е пълно с боклуци. Защо така? Вижда се и обема на камарите. Това не са камари правени с каруци. Това са изсипвани камиони. Самосвали, да. Това са самосвали. Отделно може да се види, че почва тази черна. Тук 100% е горял боклук и това черното е останало от саждите от боклук. Но тук обвиняват отзад ромите от махалата.